Дафинка Станева е един от производителите на този вид риба. Споделя, че интерес към консумацията на шаран има. Заради цената отпада като продукт, който се купува по-често. В смисъл, хората предпочитат по-евтина риба. И затова купуват повечето столуп и най-вече шайбите столуп, нарязани на една, две, три, колкото за вечер или за обяд. Около 6 лева е цената за килограм шаран. Е, не е скъп. По празниците го намаляваме, нали, заради хората, защото има и по-голямо търсене, по-голямо оборот и на 5 лева, примерно. Миналата година, по-миналата, на 5, на 5,50 зависи. А като начин на приготвяне, печеният шаран на фурна остава предпочитан за видинчани. О, имам си рецепта, която не мога да ви кажа. Записано е всичко и не мога да го кажа сега на изус. Различно от това, традиционното приготвяне? Не го пълна с никакви плънки. Пържа го сам. Риба обичам пържен. Иначе така... Днес нощи, например, имахме семейен празник и си опекахме шаран във фурната с доматен сос, малко чесън, магданоз. Става перфектно. За миналата година общо сме изяли 2 тона 36 кг шаран. Или всеки един от нас е изял малко над 1 кг.